Обзалагам се, че ползваш TikTok всеки ден. Може би Instagram, може би X, евентуално имаш профил в Snapchat и Facebook и LinkedIn е поредната апликация, която да инсталираш в телефона си и никога да не отвориш. Или някой някога ти е казал, че трябва задължително да имаш онлайн CV в LinkedIn, за да кандидатстваш за работа. Аз съм тук на 11 май, събота от 6:30 българско време да опровергая или потвърдя всички тези митове и легенди за най-голямата професионална платформа LinkedIn. Бивш рекрутър съм и всъщност работих 4 години в LinkedIn. Тоест няма такива въпроси като глупави въпроси. Аз ще покрием абсолютно всички възможни теми, които са важни за теб и ще ти покажа как да създадеш един профил, който работи за теб и работи за бъдещето ти. Казвам се Радина Лоуш, аз съм глобален експерт, човешки ресурси, бизнес лектор и психолог и ще се радвам да прекарам този 1 час с теб. Запиши се тук.